11 глава от 1 до 5 стих. Нека чайна чете. 3-4. Изяде ми се тръстика, като тояга, и ми се каза: стани и измери Божия храм и олтара и онези, които се кланят в него. Но двора, който е извън храма, остави и не го измервай, защото той се даде на нациите, които ще тъпчат святия град 42 месеца, а на двамата си свидетели ще дам да пророкуват 1260 дни, облечени във вретища. Те са двете маслинени. 자, 두 증인의 사역과 마지막. Днес ще говорим за двамата свидетели и последната тръба. Амин. 우리도 말씀을 통해서 Нека и днес Божието Слово да бъде истина за нас. Амин. 그 말씀은 우리에게 생명과 능력으로 다가옵니다. Словото идва при нас с сила и живот. 아멘. 아멘. 그 말씀을 듣다가 문제가 해결받기를 И ви 축복합니다. благославям, когато чувате Божието Слово, да получавате разрешаване на проблемите си. 아멘. 마지막 나팔을 앞에 두고 힘센 천사가 나타났지요. Така, видяхме това, че преди последната тръба се появява един силен ангел, 한 손에는 열린 책이 있고 който държи в едната си ръка отворена книга. 땅과 바다를 밟고 서서 외쳤습니다. И той стои, като един му крак е на сушата, другият на морето и извиква: 모든 것을 창조하신 하나님의 이름으로 내가 맹세한다. заклевам се в този, който живее за вечни векове, 이제 마지막 나팔을 불면 끝난다. че това е последната тръба, че няма да има вече бавене. 이제 하나님은 더 이상 참지도 않고 더 이상 회개할 기회도 주지 않겠다는 것이에요. Какво означава това? Че Бог повече няма да търпи, няма да дава възможност за покаяние. 천사가 요한에게 말합니다. И ангелът казва на Йоан: 이 책을 먹어라. 먹으면 입에서는 달지만 뱃속에서는 쓰게 될 것이다. вземи и изяж тази книга. И в коремата ще стане горчиво, но в устата ти ще бъде сладка като мед. 우리가 하나님의 말씀 먹으면은 얼마나 달고 얼마나 감사가 넘칩니까? Ние се храним с Божието Слово, то е толкова сладко за нас, толкова сме благодарни. 그러나 현실 앞에서 마음은 괴롭고 답답함을 느끼게 되는 것입니다. Обаче, когато сме в света, просто виждаме как сме утеснени, колко трудности имаме. 지금 요한이 보니까 이방인들은 셀 수 없을 정도로 많은 수가 이를 맞고 구원을 받았는데 Какво вижда Йоан на небето? Че има безброй спасени неевреи. 자기 민족 유대인들은 아, 내국의 이를 나라 맞고 구원받은 수가 14만 4천 Те 명이었다. са едва 144 хиляди. 그러니까 요한의 마음이 얼마나 괴롭고 така че 답답했겠습니까? Йоан това го тормози, измъчва го. 그래서 마지막 나팔을 남겨둔 때까지도 대부분의 유대인들은 누구를 기다렸습니까? Преди последната тръба, кого очакват евреите? 지금 우리 기독교는 다시 오실 메시아를 그리스도를 기다리고 있죠. Християните чакаме Христос да дойде отново. 근데 유대인들은 евреите какво 지금도 очакват? 구약에 예언한 메시아가 오기를 기다리고 있다는 Те 거예요. все още чакат Месията, за който е обещано в Стария Завет. 그들은 2000년 전에 이미 메시아로 오신 예수님을 십자가에 못 박아 죽였어요. А преди 2000 години, когато дойде истинския Месия, те го приковаха на кръста. 그 결과 유대인들은 메시아를 죽인 핏값으로 하나님께 버림을 받게 되었습니다. И заради тази пролята кръв, те бяха отхвърлени от Господ. 그 결과 이스라엘 땅에는 평화가 없고 늘 전쟁이 일어나는 그런 불행한 땅이 되었던 것입니다. Израел е толкова тежка действителността, непрекъснато войни, липсва мир там. 그러면 이스라엘 백성들은 언제까지 그런
전쟁에 대한 두려움과 공포 속에 살아야 되느냐? До кога евреите трябва да живеят в страх и притеснение за войни? 이 1절에 보니까 내게 지팡이 같은 갈대를 주인 말하기를 일어나서 하나님의 성경과 전쟁과 그 안에 경배한 자들을 청량하라. И даде ми се тръстика като тояга и ми се каза, стани и измери Божия храм и ултара и онези, които се кланят в него. 그리고 성전 바깥 마당은 청량하지 말고 그냥 두어라. Но двора, който е извън храма, остави и не го измервай. 이것은 이방인들에게 주어서 그들의 거룩한 성을 42달 동안 짓밟게 될 것이다. Защото той се даде на нациите, които ще тъпчат святия град 42 месеца. 사도 요한이 지금 이 말씀을 기록할 때는 사실 이미 예루살렘 성전은 다 파괴지고 사라진 상태였습니다. Когато апостол Йоан написва това слово, храмът в Иерусалим вече го няма, той е разрушен. 그런데 먼 훗날에 예루살렘의 성전이 세워질 것을 전제로 지금 이 말씀을 하고 있다는 Но 거예요. това слово е пророчество, че отново ще бъде изграден храма. 제1성전은 솔로몬 성전, Всъщност е имало няколко храма. Първият е 바벨론에 의해서 Соломон, 무너졌던 것이고, който е разрушен от Вавилон. 제2성전은 스룹바벨 성전인데 Вторият е храмът на Зоровавел. 로마에 의해서 파괴. Той е разрушен от римската войска. 이 제3성전은 미래에 세워질 예루살렘에 세워질 성전이에요. В бъдеще още един трети храм в Иерусалим. 그래서 만약에 예루살렘의 성전이 세워지는 것을 본다면 정말 주님의 재림이 가까웠다는 것을 알게 되는 Така 것이죠. че ако видим да бъде построен храма в Иерусалим, това е явен знак, че скоро ще дойде краят на света. 만약 유대인들이 성전을 세우려고 한다면 얼마든지 세울 수 있어요. В момента евреите, ако поискат да изградят отново храма, могат да го направят. 전 세계에서 돈이 가장 많은 사람들이 유대인들인데 뭐 돈이 없어서 성전을 못 세우는 것이 아니라는 거예요. Те не изграждат храма, защото нямат пари. Те имат доста средства. 근데 유대인들이 성전을 세우고 싶어 하는 곳이 있는데 Обаче има едно място конкретно, на което те искат да изградят храма. 예루살렘에 있는 이슬람의 오마르 성전 그 자리에 세우고 싶어 한다는 거예요. Обаче на това място в момента се намира една джамията на Омар. 만약에 그 이슬람 사원을 뜯어내려고 한다면 3차 대전이 일어날 수밖에 없는 것이고 Ако те решат да разрушат тази джамия, неизбежно това ще доведе до Трета световна война. 반대로 3차 대전이 일어나면 그 이슬람 사원이 파괴될 수 있다는 거예요. Обаче може да го погледнем от друга страна. Ако стане Трета световна война, то тази джамия ще бъде разрушена. 왜냐하면 3차 세계대전이 일어나면 반드시 그 중동 그 지역에서 일어나기 때문에 Стане ли нова световна война, тя ще започне от Близкия изток. 그러면 미사일을 하늘로 양쪽 나라를 왔다 갔다 미사일 수시로 날아다니다 보면 И естествено при една война летят снаряди наляво надясно. 적이든 이스라엘 나라든 상관없이 고의적으로 예루살렘에 미사일을 터뜨려서 적을 무너뜨릴 수 있다는 거예요. И е възможно тогава при прилитането на снаряди тази джамия да бъде разрушена. 그렇게 해서 그 이슬람 사원 자리에 예루살렘 하나님의 성전을 세우게 된다는 것입니다. И тогава на мястото на тази джамия ще бъде построен третия храм. 그러나 성전 바깥 마당은 이방인들에게 42달 동안 짓밟게 된다고 했습니다. Двора, който е извън храма, той се оставя на езичниците да го тъпчат 42 месеца. 이 42달이라는 것은 당시 유대인들이 누구나 잘 아는 익숙한 시간인데 Това число, 42 месеца, това е добре познато на евреите. 마카베 시대 시리아의 왕인 안티오코스 에피파네스가 이 예루살렘 성전을 아주 더럽혔던 기간이 Защото това е именно периода, в който по време на Макавеите Антиохия Епифас
тъпче и обезчестява Иерусалим. 그때 그 짓밟은 기간이 42달이라는 거야. Точно 42 месеца. 누가 보면 21장 24절 예수님께서도 말씀하시기를 В Лука 21 глава виждаме думи на Исус. 너희가 칼날의 죽임을 당하며 모든 이방에 사로잡혀 가겠고 예루살렘은 이방인의 때가 저기까지 이방인들에게 밟히리라. Те ще паднат под острието на меча и ще бъдат откарани в плен по всичките народи. И Иерусалим ще бъде тъпкан от народите, докато се изпълнят времената на езичниците. 이 예언대로 예수님은 이방인들에게 예루살렘은 이방인들에게 짓밟혔는데 이방인의 때가 찰 때까지라는 거예요. До кога Иерусалим ще бъде тъпкан от езичници? Докато се изпълнят времената на езичниците. 지금도 여전히 지금도 이슬람에 의해서 예루살렘은 짓밟히고 있는 것이죠. В момента Иерусалим е тъпкан от исляма. 근데 언제까지냐면은 До кога? 마지막 나팔 불 때까지라는 거예요. До последната тръба. 이 마지막 나팔을 불기 전에 Преди да затръби последната тръба, 이방인의 때가 끝나는 것이지요. това ще бъде края на времената на езичниците. 그리고 지금은 이방인일 때 이방인들. Сега е времето на езичниците. 이방인들이 예수 믿고 하나님의 복을 받는 때라는 거예요. Сега е времето ние да се спасяваме, да получаваме Божията благодат. 그래서 이제 유대인들도 구원받을 수 있도록 마지막 기회를 주시는데 Бог ще даде последна възможност на евреите да се покаят. 예수님 오시기 직전에 Точно преди да 그 дойде Исус. 이스라엘 유대인들을 불쌍히 여기시고 마지막 기회를 주시는데 42달을 준다는 거예요. Бог ще прояви милост към евреите и ще им даде един последен шанс, който ще бъде 42 месеца. 내가 나의 두 증인에게 권세를 주리니 저희가 굵은 벼옷을 입고 1260일을 예언하리라. А на двамата си свидетели ще дам да пророкуват 1260 дни, облечени във вретища. 이제 두 증인을 보내주시는데 Бог ще изпрати двама свидетели. 두 증인이 와서 예수 그리스도가 예수라는 것을 이제 복음을 전하는 건데 Тези двама свидетели ще пророкуват, че Исус Христос е Месията. 그 기간이 За колко време? 1260일. За 1260 дни. 1260일이 42달. Тоест 1260 дни са 42 месеца. 또 성경 보면 한때, 두때, 반때가 1260일. И има и още един израз, който се използва в Библията за 1260 дни. Това е време, времена и половин време. 또 3년 6개월이 1260일. 3 години и 6 месеца са 1260 дни. 3년 6개월이 3 години и 42달. половина са 42 месеца. 똑같은 단어는 똑같은 숫자인데 이렇게 상황에 따라서 다르게 말을 하고 Тоест 있는 в 거예요. различни случаи в Библията по различен начин е посочван един и същи период. 1260일을 두 증인이어서 복음을 전한다고 하니까 엄청나게 길게 복음을 전하는 것처럼 보이잖아요. На нас не се струва, че 1260 дни са много дълъг период, в който двамата свидетели говорят за Христос. 그러니까 3년 6개월 충분히 3 години и 믿고자 половина 하는 사람은 믿을 수 있다는 거예요. се дава възможност на хората да повярват в 자, Христос. 4절부터 6절 Но 같이 да 한번 видим 읽겠어요. Откровение 11 глава от 4 до 6 стих. 그래, 그래. Те са двете маслинини дървета и двата светилника, които стоят пред Господаря на земята. И ако някой поиска да ги повреди, огън излиза от устата им и поглъща неприятелите им. И ако някой поиска да ги повреди, така той трябва да бъде убит. Те имат власт да заключат небето, за да не вали никакъв дъжд през времето на тяхното пророкуване. И имат власт над водите, да ги превръщат в кръв и да поразяват земята с всяка язва, колкото пъти биха поискали. Амин. 자, 예언하는 두 증인들은 Кои са тези двама свидетели? 두 감람나무와 두 촛대의 사이에 있다는 거예요. Тук пише, те са двете маслинини дървета и двата светилника, които стоят пред Господаря на 그림을 좀 земята. 보여주세요. 다음 그림. Може ли да видим следващата картина? 이 그림을 보면 자
두 감람나무와 두 촛대가 있고 На тази картина виждаме двете маслини дървета и двата 양쪽에 светилника, 모세와 비슷하고 엘리야와 비슷한 사람이 서 있어요. които са като Моисей и Илия. 바로 이 모세 같고 엘리야 같은 사람들이 Хора като Моисей и Илия. 예루살렘에서 복음의 빛을 비춘다는 거예요. 복음의 빛. Те ще светят със светлината на Евангелието в Иерусалим. 126일 동안 1260 дни, 42달 동안 42 месеца. 3년 6개월 동안 복음을 전한다. 빛을 발한다는 Те 거예요. ще светят, те ще благовестват. 그렇다고 해서 이 사람들은 모세가 아니에요. 모세도 아니고 엘리야도 아니고 Всъщност те не са Моисей и Илия, 능력에 있어서 모세 같고 엘리야 같다는 거예요. но имат власт като на Моисей и като на Илия. 그리고 이 두 감람나와 두 촛대는 이미 에스겔서의 구약에 다 있는 내용이에요. Маслините дървета, двата светилника, те се виждаме ги тяхно описание в Стария Завет, в книгата Езекил. 그래서 구약 성경을 잘 알아야 이런 내용을 이해가 된다는 Ако ние 말이에요. познаваме Стария Завет, ще можем да разберем и тези образи, които се откриват в Новия. 우리가 잘 아는 건 모세는 홍해를 가르는 그런 능력자였고 Знаем за Моисей, той имаше власт да раздели Червеното море. 또 엘리야는 둘이 하늘에서 내려가게 해서 대적을 불러태워서 이기기도 했습니다. Той се помоли и огън падна от небето, който да изгори жертвата. 그래서 유대인들이 가장 존경하는 인물이 Това са 모세와 엘리야인데 най-уважаваните хора в еврейската история, Моисей и Илия. 가장 존경하는 인물과 비슷한 두 사람을 보내서 유대인들에게 마지막 회개할 기회를 주고 있다는 거예요. Бог ще даде последен шанс на евреите, като им изпрати хора, които са подобни на Моисей и на Илия. 왜냐하면 우리가 잘 아는 것은 아직도 유대인들은 예수가 그리스도인 것을 구세주인 것을 믿지 않기 때문입니다. Защото евреите все още не вярват, че Исус Христос е Месията, Спасителя. 그래서 모세는 율법을 대표하는 상징이고 Моисей символизира закона. 또 엘리야는 선지자를 대표하는 상징이에요. Илия пък е представител на пророците. 그래서 그 두 사람을 보내서 Така че тези двамата. 복음을 전하도록 맡겼다는 것입니다. На тях им се оставя да благовестват 근데 Спасителя. 모세로부터 말라기까지 1000년의 역사가 진행되면서 От Моисей обаче до Малахия минава 2000 години история. 유대인들이 기껏해야 깨달은 것이 뭐냐면 И евреите какво единствено успяват да проверят? 하나님은 오직 한 분이시다. Че Бог е един. 그러니까 유대인들은 지금도 이 초보적인 신앙에서 벗어나지 못하고 있다는 Юдеите 것입니다. все още стоят в тази много детинска вяра, че Бог е един. 예수님을 메시아로 하나님으로 믿지 못하는 이유가 И 뭐냐면은 защо те не приемат, че Исус Христос е Спасителя? 지금도 그들이 믿지 못하는 이유가 딱 하나예요. Има само една причина за това, че те не вярват. 하나님은 삼위일체라는 것을 믿지를 못하기 때문에 예수님을 메시아로 못 받아들인다는 Не 거예요. приемат Исус Христос като Месията, защото не могат да възприемат, че Бог е триединен. 그래 구약성에 분명히 메시아는 이러한 모습으로 올 것이라고 분명히 말하고 있는데 Толкова ясно е описано в какъв образ ще дойде Месията. 그래 유대인들의 신앙은 하나님은 오직 한 분이시야 거기에서 벗어나지를 못한다는 거예요. Обаче евреите все още вярват, че Бог е само един и изобщо не излизат от рамките на тази вяра. 그래서 예수님이 성경대로 메시아로 오셨는데도 유대인들은 받아들일 수 없었다는 И 것입니다. въпреки това евреите не го приемат. 그래서 모세로부터 말라기까지 수많은 선지자들이 와서 오실 메시아를 전했습니다. От Моисей до Малахия толкова много пророци дойдоха и изявяваха, говореха за Месията. 세례 요한이 와서 증거했고 И Йоан Кръстител също дойде, той свидетелстваше за 스데반은 Исус. 돌에 맞아 죽어가면서까지도 그것을 전했고 Дякон Стефан дори умря убит с камъня, свидетелствайки за Исус. 바울과 베드로와 모든 사도들이 선교하면서까지도 이 복음을 전했던 Петър и Павел 것입니다. също умряха мъченически, свидетелствайки за Месията. 그럼에도 불구하고 유대인들은 예수 그리스도를 끝내 받아들이지 Така и не приемат Исус.
지금도 마찬가지예요. 지금도 유대인들은 Все 삼위일체 하나님을 믿지를 못하기 때문에 Юдеите не вярват в триединния Бог. 오직 하나님은 한 분이시다. 이 기초적인 신앙에서 벗어나지를 못하고 Само в тази базисна вяра, че Бог е един. 그래서 이제 재림 직전에 두 증인이 와서 예수가 메시아임을 전하게 된다는 거예요. Ще дойдат двама свидетели, които ще свидетелстват в Иерусалим, че Исус е Месията. 1260일, 즉 3년 반을 전하는데 За 3 години и половина. 나팔 마지막 나팔 불기 그 직전까지 Точно 3년 6개월 동안 복음을 преди, 전한다는 거야. точно до преди затръбяването на последната тръба. 그때 회개하고 돌아온 사람에게 И тези, които се 하나님께서 покаят тогава, 긍휼을 베풀어 주시고 그들의 구원을 받는 것이지요. Бог ще покаже милост към тях. Те ще бъдат спасени. 그런데 Но 두 증인이 복음을 전하다가 결국은 돌에 맞아 죽어요. тези двама свидетели, докато благовестват, те ще бъдат убити с камъни. 그러니까 대부분의 유대인들이 여전히 예수가 메시아임을 받아들이지 못했다는 거예요. Което означава, че мнозинството от хората все още няма да приемат, че Исус е 그리고 Христос. 예수가 메시아다 그 복음 능력을 가지고 전하면서 막 불이 나오는 그런 능력 있게 복음을 전하는데도 아무도 사람들이 안 Хората 받아들였다는 거예요. няма да 거절했다는 거예요. приемат, ще отхвърлят благата вест, въпреки че им говорят такива мощни свидетели, на които дори огън излиза от устата им. 자, 7절, 8절 Да видим 같이 7 и 8 стих. 드레. И когато те свършат да свидетелстват, звярат, който излиза от бездната, ще воюва против тях, ще ги победи и ще ги убие. И труповете им ще лежат на улицата на големия град, който духовно се нарича Содом и Египет, където беше разпънат и техният Господ. 예루살렘을 영적으로 하면 소돔이요 애걸이라고 했습니다. Иерусалим духовно се нарича Содом и Египет. 예루살렘에서 전에 예수님께서 십자가에 못 박혀서 죽였던 것입니다. Иерусалим е мястото, където Исус Христос беше разпънат. 그리고 두저히 3년 반을 그곳에서 복음을 전했지만은 결국은 예루살렘에서 순교를 했다는 3 거예요. години и половина тези свидетели ще говорят за Исус и накрая ще бъдат убити. 물론 무적계에서 올라온 짐승이 두 증인을 죽였다고 했는데 Тук се казва, че ще излезе звяр от бездната, който ще воюва против тях и ще ги убие. 그 무적계에서 올라온 짐승이 얼마나 강했던지 모세 같고 엘리야 같은 능력자를 죽였다는 거예요. Този звяр е толкова силен, че убива такива свидетели, които са силни като Моисей и Илия. 아마 그렇게 해서 순교자의 수가 다 차게 됐겠죠. Може би това вече ще бъде края, с който се попълва числото на мъчениците. 그 계시록 6장에서 말하는 그 순교자의 수가 차기까지 그 수가 다 차야 그리스도가 재림하시기 때문에. Виждаме, че Исус Христос ще дойде, когато се попълни числото на мъчениците. 그 여섯째 인을 뗄 때 순교자들이 보좌 안에서 호소하는 내용이 나와요. Видяхме при отварянето на шестия печат на книгата, тогава душите на тези, които бяха заклани за Божието Слово и със свидетелството, което държаха, викаха с висок глас. 하나님 언제까지 우리의 억울함을 그냥 내버려 두시고 И 참으시겠습니까? казаха, до кога, владетелю святи истини, няма да съдиш и отмъстиш за нашата кръв на земните 우리의 жители. 억울함을 갚아주십시오. Моля те, отмъсти, Господи. 자, 그 대답이 마지막 두 명의 순교로 인해서 그 수가 딱 차게 된다는 거예요. Когато се попълни числото на мъчениците с смъртта на тези двама свидетели. 그리고 이 두 증인의 시체가 예루살렘의 길에 버려졌다는 거예요. И труповете, виждаме в 8 стих, ще лежат на улицата в Иерусалим. 3일 동안 버려졌어요. 3 дни ще лежат по улиците. 자, 9절 10절 같이 읽겠어요. Четем заедно 9 и 10 стих. 네. И мнозина от народите, племената, езиците и нациите ще гледат труповете им 3 дни и половина и няма да позволят труповете им да бъдат положени в гроба
и земните жители ще се зарадват за тях, ще се развеселят и един на друг ще си пратят подаръци, защото тези двама пророци са мъчили земните жители. 예루살렘은 우리가 잘 아는 것처럼 수많은 선지자들, 하나님께서 보내신 수많은 선지자들 죽였던 도시입니다. Ние знаем за Иерусалим, че там са убити толкова много пророци, които Господ е изпращал през 심지어 자기들을 구원하려고 보낸 메시아이신 그리스도도 죽이시고. Там е мястото, където е убит Исус Христос, който идва като Спасител. 그리고 마지막 두 증인도 И тези двама последни свидетели. 결국 때려서 죽였다는 И 거예요. те ще бъдат убити там. 권세자들을 이용해서 죽이고 만 거예요. Ще бъдат убити от власт имащите тогава. 물론 짐승이 와서 죽였다고 했는데 Тук пише, че ще дойде звяра, Кому? който да ги убие. Кой е този звяр? 그 짐승이 누구일까요? 짐승. Кой е този звяр? 무적계에서 올라온 그 짐승이 누구일까요? Кой е звярът, който излиза от бездната? 자, 그 짐승에 대해서 살펴보겠는데 Нека да видим. 부스토레 데살로니가 Второ Солунце, 2 глава, това 3 и 3 4 стих. 3 Никой да не ви подмами по никакъв начин, защото това няма да дойде, докато първо не дойде отстъплението и не се яви човекът на греха, синът на погибелта, който се противи и се превъздига над всичко, което се нарича Бог или на което се отдава поклонение, така че той като Бог да седне в Божия храм, като представя себе си за Бог. 여기서 중요한 것을 두 가지를 중요한 이야기를 한 Тук се 건데요. посочват две важни неща. 온 세상이 성경과 기독교를 배반하는 그런 일이 먼저 일어난다는 거예요. Първо ще има голямо отстъпление от християнството в целия свят. 지금 크리스천들도요 별로 성경을 안 봅니다. В момента християните много не се четат Библията. 이제 뭐 지금은 뭐 찬양이 중요하다고 하면서 교회들마다 찬양을 1시간 동안 하면서도 설교는 10분, 20분을 끝내버려요. Има толкова много църкви, в които смятат, че хвалението е много важно, то е 1 час, а проповедта е 10-20 минути. 성도들의 그 사람들의 감정만 좋아하는 그런 찬양은 부르지 말씀은 안 전해 별로. Просто хората много обичат емоциите и не толкова много. 그러니까 말씀을 몰라 말씀을. 문제는 말씀을 모른다는 거예요. Има църкви, в които хората просто не познават Библията. 가고 나서 더 심해져요. И това ще става все по-сериозно. 아예 성경이 필요 없는 그런 시대가 온다는 거예요. Ще дойде време, когато хората ще смятат, че няма нужда от Библия. 그런 배교가 이미 시작됐어요. 시작된 지 Това 오래됐어요. отстъпление вече е започнало. 그 다음에 불법의 사람 멸망의 아들이 나타나는데 그가 바로 Ще 적그리스도다. се яви човекът на греха, синът на погибелта, именно антихристът. 이 적그리스도가 하나님을 대적하는 일을 앞장선다는 거예요. Той ще бъде първият, който ще се противопостави. Той ще бъде водещия в противението на Бог. 그 적그리스도 와서 무슨 일을 하느냐? Антихристът, когато дойде, той какво ще прави? 종말에 세워진 제3성전에 앉아서 자신이 하나님이라고 한다는 거예요. Той ще седне в Божия храм, като представя себе си за Бог. 이 적그리스도가 두 증인을 죽이고 Той ще убие двамата свидетеля 성전에 앉아서 내가 하나님이라고 и ще седне в Божия храм и ще представя себе си за Бог. 그런 무서운 시대가 다가온다는 거예요. Ще дойде много страшно време. 자, 11절, 13절 같이 От 11 до 13 стих да 그래, прочетем. 그래. А след 3,5 дни в тях влезе дух на живот от Бога и те се изправиха на краката си и голям страх обзе онези, които ги гледаха. А те чуха силен глас от небето, който им казваше: качете се тук. И те се изкачиха на небето в облак и неприятелите ги видяха. И в онзи час стана голямо земетресение и 10-та част от града падна. И в земетресението измряха 7000 човека и останалите се оплашиха и отдадоха слава на небесния Бог. 두 증인이 죽음을 당하고 길거리에 버려져서 3일이 지났는데 Двамата свидетели убити са, телата им са оставени на улицата, обаче минават 3 дни. 잘 죽었다며 사람들은 서로 기뻐하면서 선물을 През 주고받았다는 това време 거예요. хората са толкова щастливи, че
радостни, че са се отървали и започват да си подаряват подаръци един на друг. 왜냐면 유대인들 눈에는 두 증인이 이단으로 보이니까 이단으로. Защото евреите ще гледат на тези свидетели като на сектанти. 왜냐면 하나님은 유일하신 한 분이신데 Защото Бог е един. 삼위 하나님을 말하고 있으니 뭐 유대인들 눈에는 완전 이단이지요. Те говорят за триединен Бог. 그런데 놀라기가 죽었던 자가 다시 살아났어요. И невероятното е, че тези двама свидетели ще възкръснат. 그러니 얼마나 놀랐겠습니까? И те ще се, и хората ще бъдат 그리고 шокирани. 하늘로부터 이리로 올라가라 하는 소리에 И те ще 순식간에 하늘로 올라가는 거예요. силен глас от небето, който им казва, качете се тук, и те ще се изкачат на небето в облак. 예수님이 승천하신 것같이 이 두 주인도 그렇게 하늘로 На 승천하는 начина, 거예요. по който Исус Христос се възнесе на небето. 그래서 원수들이 그 모습을 두려워 떨며 보고 있는데 갑자기 지진이 났습니다. Неприятелите им ще ги видят, ще се оплашат и тогава ще има земетресение. 그리고 예루살렘이 10분의 1이 무너지고 Една десета част от 7,000 града 명이 ще 죽었다는 거예요. бъде срината и в земетресението ще умрат 7000 човека. 그리고 얼마나 예루살렘의 사람들이 얼마나 남아있는지 모르지만 대부분 두려워 떨며 하나님께 영광을 돌렸더라. Не знаем колко хора са останали, 7000 са умрели, останалите се оплашиха, отдадоха слава на небесния Бог. 어쩌면 이 사람들이 유대인들 중에 이스라엘 사람들 중에 마지막 구받은 사람일 수 있어요. Може би това ще бъдат последните спасени хора в Иерусалим. 자세하게 기록되지 않지만 14만 4천 명 안에 들어가는 사람들일 수 있다는 거예요. Възможно е тези, които отдават слава на Бога, да са от тези 144 000 спасени евреи. 11장 14절 둘째 하는 지나갔으나 보라 셋째 하가 섞기 이르는도다. Откровение 11 глава, 14 стих. Второто горко премина. Ето скоро идва третото горко. 두 개 하는 이미 지나갔고 Вече са минали две горки. 이제 마지막 하나가 남았는데 И остава още едно бедствие, 세상을 끝내는 재앙이에요. което е последното за заличаване на света. 그것이 마지막 하나님의 진노의 7 대접이에요. И това третото са 7-те чаши на Божия гняв. 이것은 우리 크리스찬하고는 아무 상관이 없어요. Което няма нищо общо с християните. 666 표를 받은 불신자들에게 임하는 하나님의 진노의 대접. Божият гняв върху тези, които са получили белега на звяра, числото 666. 자, 15절. 15 стих да видим. 일곱째 천사가 나팔을 불며 같이 한번 읽겠어요. Нека да прочетем заедно. Тре. И затръби седмият ангел, и на небето имаше силни гласове, които казваха: Световното царство стана царство на нашия Господ и на Неговия Христос, и Той ще царува за вечни векове. И на 24-мата старейшини, седящи пред Бога на престолите си, паднаха на лицата си и се поклониха на Бога и казаха: Благодарим Ти, Господи Боже Всемогъщи, който си и който си бил, за това, че си взел голямата си власт и си се възцарил. Нациите се разгневиха и дойде Твоят гняв, и времето да се съдят мъртвите и да дадеш наградата на своите слуги, пророците, и на светиите, и на онези, които се боят от Твоето име, малки и големи, и да унищожиш онези, които унищожават земята. И Божият храм на небето се отвори, и в храма се видя ковчегът на Неговия завет, и настанаха светкавици и гласове, и гръмове, и земетресение, и силен град. 자, 마지막 나팔이 불었는데 아무 일도 일어나지 않았어요. Когато затръбява седмата тръба, не се случва нищо. 하늘에서부터 주님을 찬양하는 소리만 들립니다. Отначало се чува само как хваление в небесата. 마지막 나팔을 불었으면 어떤 변화가 있어야 되는데 너무 조용하다는 거예요. Когато затръби седмата тръба, ние очакваме да се случи нещо, обаче няма никаква промяна.
그래서 대부분의 사람들이 요한계시록을 공부하다가 여기서 스톱하고 마는 И затова 거예요. много хора, които изучават книгата Откровение на Йоан, стигат до тук и спират. 심지어 목회자들도 무슨 책이 이렇게 어려워 하면서 여기서 덮어버리는 거예요. Които затварят Библията на тази глава и казват, нищо не разбираме. 왜냐면 우리 모두가 다 마지막 나팔만 기다렸잖아요. Защото всички ние очакваме какво ще стане при седмата тръба. 근데 막상 마지막 나팔을 불었는데 너무 조용하다는 거야. Обаче тъкмо затръбява седмата тръба и е тихо. 부활하는 모습도 안 보이고 휴거하는 모습도 안 보이고. Нито виждаме грабване, нито възкресение. 그런데 Обаче, 그러면 이미 마지막 나팔이 울렸을 때 도대체 어떻게 된 것일까? обаче какво наистина се случва? Когато 지금 затръбя... 마지막 나팔 불었죠? Така, виждаме затръби седмият ангел. 이제 여기서부터가 너무 어려워서 도대체 뭐가 뭔지 참 이해가 잘 안 되는데 Тук малко не се разбира какво точно става. 계시록이 보인다는 것은 바로 여기가 열려야 돼. 여기가. Обаче, за да разберем цялата книга, точно тук трябва да имаме 그럼 разбиране. 언제 부활과 휴구가 일어나느냐? Кога става възкресението и грабването? 일곱째 천사가 나팔을 불매 Когато затръби седмият ангел, 바로 그 순간에 този момент 순식간에 부활과 휴구가 순식간에 일어나는 거예요. има възкресение и грабване. 말 그대로 눈 깜짝할 사이에 사라진 거예요. 사라져. В миг хората ще изчезнат. 그리고 하늘에서 음성이 들려죠. 큰 음성이 나는데 И тогава ще се чуе този глас на небесата. 보세요. 저 하늘에서부터 큰 소리가 나는 그 큰 소리가 나는 누가 큰 소리를 내느냐? На небето имаше силни гласове. Кой ги издава тези гласове? 이미 휴거된 사람들이라는 거예요. 휴거된 Тези, които са 사람들이. грабнати. 자, 그럼 휴거된 사람이 뭐하고 노래를 소리를 И 지르니까 какво казват тези гласове на грабнати? 세상 나라가 우리 주와 그리스도의 나라가 되어 그가 세색도록 왕노릇 하리로다. Световното царство стана царство на нашия Господ и на Неговия Христос. И Той ще царува за вечни векове. 우리와 그러니까 이미 휴거된 사람들이 Тези, които са грабнати. 지금 이 찬양을 부르고 있다는 말이에요. Това е тяхната песен. 이해가 되시죠? Разбирате, нали? 그러니까 마지막 나팔을 부는 순간 순식간에 휴거돼서 땅에서 사라져버린 В 거예요. момента, когато затръби седмата тръба, тогава ще бъде грабването и хората ще изчезнат от земята. 사람이 죽을 때 보면은 순식간에 그 영혼이 빠져나가 버립니다. 안 보여요, 안 В 보여. момента, когато човек умре, ние не виждаме душата му. Тя изчезва за миг. 어떻게 그럴 수 있을까? Какво 눈 се 깜짝할 사이에 그 영혼이 빠져나가 사라져 버려요. Просто ние не виждаме как душата на човека напуска тялото. 휴거도 마찬가지라는 거예요. Така ще бъде и при грабването. 이건 영적인 사건이기 Това 때문에 ще бъде духовно. 사람의 눈에 보이는 그런 사건이 아니에요. Няма да бъде видимо за човешките очи. 그래서 이제 예수님께서도 그런 이제 이야기를 하잖아요. 이- 밭에서 두 사람이 일하는데 И това 한 사람이 двама 사라지죠. работят на нивата, един ще бъде взет. 그리고 순식간에 За миг. 버스를 타고 가는데 운전석가 갑자기 사라졌어. Изведнъж шофьорът ще изчезне. 아, 집안에서 같이 밥을 먹는데 순식간에 자식들이 사라져 버려. Хората ядат заедно на масата вкъщи, изведнъж децата изчезват. 마지막 나팔에 При последната тръба 순식간에 그런 역사가 ще 일어난다는 се 거예요. случи това внезапно. 그러면 성경에서는 그거에 대해서 뭐라고 말하느냐? Как го описва това в Библията? 계시록 10장 7절에 В Откровение 10 глава. 일곱 배 천사가 소리내는 날 그의 나팔을 불려고 할 때 하나님이 그의 종 선지자에게 전하신 복음과 같이 하나님의 그 비밀이 이루어졌다. В Откровение 10 глава 7 стих, но че в дните на гласа на седмия ангел, когато той се приготви да затръби, тогава ще се изпълни тайната на Бога, както той благовестил на своите слуги пророците. 그러니까 예수님께서 어린 양이신 예수님께서 일곱 인이 붙어있는 그 책을 Който 떼는 이유가 뭐냐? 떼는 이유가 책을 Защо той отваря 7-те печата на книгата? 그 책에 비밀이 있다는 거예요. 비밀. Защото в тази книга има една тайна. 바로 그 비밀이 마지막 나팔을 불면 부활과 휴거가 일어난다. 그 비밀이 숨겨져 있다는 И 거야. тази тайна е, че през седмата тръба ще има възкресение и грабване. 이해가 되시죠? Разбирате, нали?
자, 15장. 뻐르보 글리치아니 빛나이 세클라바 비샷. 한장 하나 더 넘어갔어요. Още едно преди това. 거기. 천천히 하세요, 천천히. 하나 더 올리세요. Може ли малко след това? 하나씩 천천히 올려. 자, 같이 읽겠어요. Нека да прочетем от 15 그래, глава. 그래. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън. И тези, които бяха победили звяра и неговия образ и числото на неговото име, стояха през стъкленото море, като държаха Божии арфи. И те пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на агнето и казваха: велики и чудесни са Твоите дела, Господи, Боже всемогъщи. Праведни и истини са Твоите пътища, Царю на нациите. Кой няма да се бои от Теб, Господи, и няма да прослави името Ти, защото само Ти си свят. Всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Теб, защото се изявиха Твоите праведни дела. 자, 이렇게 순식간에 휴거에 사라졌는데 Хората ще изчезнат, ще бъдат грабнати. 어디가 있느냐면 불이 섞인 유리바다 건너편으로 가 있다는 거예요. Те ще бъдат там, където е стъкленото море смесено с огън. 그곳에서 하나님의 악기를 가지고 모세의 노래, 어린 양의 노래를 부르며 И те ще държат инструменти и те ще пеят песента на Божия слуга Моисей, песента на агнето. 하나님을 경배하는 이런 놀라운 모습을 보게 되는 거예요. Те ще хвалят Бога с прекрасен, 그래. славен образ. 순식간에 성도들이 사라져서 Вярващите ще изчезнат. 그 순간 인류는 올 수도비 됐겠지요. И това ще бъде стоп на човешката история. 이미 대한란을 통해서 인구의 3분의 1이 От бедствия вече 반이 줄어들고 толкова много е намаляло населението на Земята, повече от половината. 그리고 이번 또 휴거를 통해서 얼마나 많은 크리스찬들이 순식간에 사라졌겠습니까? А сега има грабване, при което хиляди християни 그리고 이 изчезват. 땅에 남아있는 사람들의 느끼는 두루 공포심은 엄청날 Те 것입니다. хората ще са много оплашени. 야, 그때 모든 방송국마다 тогава 진행하던 всички 방송을 телевизии 스톱하고 이제 뉴스 특보를 진행하게 ще 됩니다. има специална емисия. 앵커가 водещият 뉴스 앵커가 말을 합니다. ще се обърне и ще каже: 국민 여러분, 지금 우리는 무슨 일을 당하고 있는지 알 수가 없습니다. уважаеми сънародници, не знаем какво се случва с нас. 분명히 방금 전까지 우리와 함께 있었던 수많은 사람들이 순식간에 Защото 사라졌습니다. много от хората, с които бяхме, те изведнъж изчезнаха. 이 일이 혹시 크리스찬들이 자주 말하던 그 휴거가 일어난 것이 아닐까 하는데 И се чудим дали това не е грабването, за което християните говорят. 오늘 이 시간에 신학대학교 교수 한 분을 모시고 대화를 나누도록 하겠습니다. За това сме довели в студиото един професор по богословие, който да ни разясни нещата. 교수님 바쁘신데 나와주셔서 감사합니다. Уважаеми господин професор, въпреки заетостта си, ви благодарим, че дойдохте. 아닙니다. 가르칠 학생들 다 사라졌는데 할 일도 И 없습니다. той ще отговори: не съм зает, те всичките ми ученици изчезнаха, така че нямам работа. 그럼 교수님은 기독교에서 말하는 그 휴가라는 것이 지금 일어났다고 보십니까? И водещият ще го попитам: смятате ли, че това, на което станахме свидетели, е грабването, за което говорят християнство? 분명히 성경에 예언된 휴가가 일어난 것이 맞는 것 같습니다. Да, смятам, че е точно това, за което говори Библията. 그럼 왜 교수님은 여기 남아 있습니까? И въпросът на водещия ще бъде: а вие, професоре, защо сте тук? 예, 저는 신학을 자유롭게 하겠습니다. И неговият отговор ще бъде: аз бях богослов, ама си позволявах това. 영국에서 신학을 했는데
Просто аз изследвах богословието. 영국에서 В Англия. 영국의 실현된 종말론을 배웠습니다. И аз учих, и всъщност бях обучен на това, че богословието, че край на света вече 그래서 настъпил. 나는 종말론이 다 이루어진 줄로 그렇게 믿고 Аз до сега вярвах, че край на света вече минал. 666표도 받았습니다. И съм получил и белега 666. 그렇게 자유롭게 신학을 했기 때문에 지금 내가 이렇게 남아있게 됐습니다. И затова сега съм все още тук. 그러면 교수님, 간 사람들은 지금 어디로 갔습니까? И въпросът на водещия ще бъде тогава, къде са тези хора, които изчезнаха? 예, 간 사람들은 성경에 보니까 불이 섞인 유리 바다 건너편으로 간다고 했습니다. Библията ни казва, че те са отвъд стъкленото море смесено с огън. 그럼 교수님, 남아있는 사람들은 어떻게 되고 역사는 어떻게 진행됩니까? И следващия въпрос ще бъде тогава, какво ще се случи с останалите тук, каква ще бъде човешката история. 국민들이 가장 궁금해하고 있습니다. Това ще бъде нещото, от което хората най-много се интересуват. 예, 성경에는 하나님의 진노의 대접이 준비되어 있다고 기록되어 있습니다. И професорът ще отговори, сега за нас са приготвени 7 чаши на Божия гняв. 그럼 그 진노의 대접이라는 것이 무엇입니까? Какви са тези 7 чаши на гнева? 그것은 사실 교회를 안 다니신 분들에게는 참 어려운 내용입니다. И професорът ще отговори, това е много трудно за обяснение за хора, които не посещават църква. 또 교회를 다닌다 할지라도 교회에서 요한계시록을 안 가르치기 때문에 뭐 사람들이 뭐가 뭔지 잘 모를 수 В 있습니다. църквите дори не се говори много за откровение на Йоанна, така че хората едва ли са наясно. 하나님의 일곱 대접이 뭔가 하는 것을 쉽게 내가 설명을 Но ще ви 해드리겠습니다. обясня много простичко как ще се излее върху нас Божия гняв. 창세 이후로 인간들이 너무 악하고 못된 짓을 너무 많이 Още от битие хората са толкова зли, вършиха толкова злини. 그때마다 하나님께서 이 악한 인간들을 몇 번이나 멸망시키려고 했는데 Всеки път Бог искаше да съсипе човечеството. 그때마다 노아가 Но всеки 엎드리고 път тогава се появяваше пророк. Ной се застъпи 또 за нас. 아브람도 엎드리고 Авраам се застъпи. 모세와 아론이 엎드리고 Моисей, Арон се застъпиха за 그리고 човечеството. 예수님이 십자가를 지고 Исус понесе кръста. 또 루트가 종교 교육을 했습니다. После беше и църковната реформация на Лутер. 그래서 하나님이 그때마다 참으시고 Бог всеки път претърпяваше. 참고 7번을 참으십니다. Търпя 7 пъти. 그렇다고 해서 그 참으셨다고 해서 진노가 다 사라진 것이 아니고 Но неговото търпение не означаваше, че гнева му беше премахнат. 하나님의 대접에 차곡차곡 쌓여 있습니다. Божията чаша на гнева се пълнеше и пълнеше. 그리고 자기 택한 백성 예수 믿는 사람들을 다 휴거시키고 난 다음 И затова той взе всички свои избрани лица. 불이 섞인 유리 바다 건너편에 다 옮기시고 난 다음에 Той ги заведе там, отвъд стъкленото море, премесено с огън. 이제 세상에 남은 사람들은 전혀 가치 없는 뭐 국률이 여길 가치가 전혀 없는 사람들이기 때문에 И тези, които останаха, те не заслужават Божията милост. 이 세상 사람들을 향해서 하나님께서 진노의 7 대접을 다 И 쏟아버리는 Бог ще 것입니다. излее цялата чаша на гнева си върху нас. 그때 음녀라고 하는 거짓 종교와 큰성 바벨론 제국도 심판을 받고 사라질 것이고 И Бог тогава ще накаже блудницата, което са лъжеученията и лъжерелигии. Ще накаже Вавилон, който е порока. 그리고 적그리스도인 짐승의 정보도 심판을 받아 멸망하게 될 Ще 것입니다. накаже Антихриста, който е звяра. 이렇게 이제 교수가 설명을 한다는 거예요. Най-вероятно това ще бъде обяснението на професора. 자, 그러면서 И така. 이제 여기서 이제 가장 중요한 것들이 나오는데 Така, тук се появяват няколко важни неща. 계시가 열리느냐 안 열리느냐를 여기서 잘 봐야 돼요. Точно тук трябва да видим как се разкрива откровението за нас. 두 개 세계로 여기서부터 두 개 세계로 나눠지는데 От този момент света се разделя на две. 계시는 3가지 방향으로 나가고 있어요. И откровението се развива в 3 насоки.
예, 인류 역사가 스톱이 되는데 어쩌다가 인류가 이렇게 되었는가? Първата насока е как се стига до това човечеството да стигне до този момент. 이게 인류 역사가 어떤 길로 이렇게 걸어오다가 오늘 여기까지 오게 됐는가? Първата насока е резюме как се стига до човешкото падение. 지난 수천 년의 역사를 하이라이트로 보여주는 내용이 12절, 13절, 14절이에요. 12, 13 и 14 глава, те са резюме на цялата човешка история. Те са най-важните епизоди. 그리고 일곱 나팔을 불고 다 휴고된 다음에 갑자기 과거로 돌아가요. 과거로. Тоест, в Откровение виждаме, че след като затърбява седмата тръба, хората са грабнати и има една ретроспекция. 쉽게 Връщане 말하면 назад. 우리가 드라마를 보게 되면은 Да го обясним с простото ми. Когато гледаме 1회, 2회, 3회 сериал, 이렇게 쫙 드라마가 있잖아요. има първи епизод, втори, трети и така нататък. 이제 마지막 회를 И 앞두고 предпоследния епизод. 왜 여기까지 왔는가를 보여주기 위해서 과거의 역사를 하이라이트로 쫙 보여줘요. Предпоследния епизод е резюме на всичко какво се случило до този момент. 그래서 이렇게 해서 끝났다 하고 종영 엔드가 되는 거예요. Ето така протекоха събитията и така се стигна до настоящия момент. И вече и после следва заключение. 그 내용이 12장, 13장, И 14장이에요. всичко това е представено в 12, 13 и 14 глава на 그리고 Откровение. 마지막 나팔과 함께 인류 역사가 И 스톱되면서 заедно с затърпяването на седмата тръба свършва човешката история, спира. 휴거된 성도들이 가는 길과 불신자가 가는 길이 완전 갈라져요. И след това се разделят пътищата на грабнатите, на вярващите и на невярващите. 두 세계로 나눠진다는 거예요. Целият свят се разделя на две. 그러니까 두 세계 사이에는 불이 섞인 유리바라 갖다 가로막고 있다는 거예요. Има стъклено море, смесено с огън, което разделя тези два свята, на вярващите и невярващите. 그리고 휴거된 성도들은 불이 섞인 유리바다 건너편으로 가는 것이고 Грабнатите, те отиват отвъд стъкленото море. 그곳은 하나님의 보호자가 있고 Там са Божия престол, 24장로와 수많은 천사들이 하나님을 예비하고 하는 그 장소가 있다는 거예요. 24-ата старейшини и всички те хвалят Бога. 이 불이 섞인 유리바다는 뭐냐 하면은 Какво е това стъклено море смесено с огън? 옛날에 이스라엘 백성들 애굽에서 탈출해서 홍해 바다를 건너가요. Това е подобно на Червеното море, което преминават евреите след като бягат 그 от Египет. 홍해가 붉은 바다. Червеното море, това или го наричат огненото 그리고 море. 그것은 상징이고 이건 실체라는 거예요. Това е преобраза, а истинския образ е в Откровение. 그래서 이스라엘 백성들이 애굽에서 탈출하고 그 홍해를 건너므로 완전 자유함을 애굽으로부터 자유함을 받은 것처럼 По същия начин, както евреите, те бяха свободни от Египет едва след като прекусиха Червеното море. 이 불이 섞인 유일바다를 건너므로 인해서 이제 애굽 세상과는 완전 관계가 끊어져요. Едва след това те бяха освободени от света, от Египет. 이해가 되죠? Разбирате, нали? 그 애굽의 그 당시 애굽의 군대가 홍해를 뒤쫓아오다가 다 물에 수장돼서 죽은 것을 우리가 알 수가 있습니다. Войската на фараона ги последва, обаче всички те измряха в морето. 그러니까 불신자들 건너갈 수 없는 강이라 그거 바다라는 거예요. Тоест това е морето, което невярващите не могат да прекусят. 그래서 그곳에서 어린 양의 혼인잔치가 열리고 сватбеното тържество на агнето, 이제 천년 왕국이 시작되는데 그 내용이 15장, 19장, и за 20장. това се разказва в 15, 19 и 20 глава. 그리고 이제 불신자의 세계는 땅인데 света на невярващите. 그것은 이제 하나님의 진노의 7 대접이 쏟아지고 Там върху земята се излива чашата на Божия гняв. 엄녀가 심판받고 Има съд над блудницата. 짐승, съд над звяра. 적그리스도와 심판을 받게 된다는 거예요. над антихриста. 그 내용이 16장, 17장, 18장이에요. И това е в 16, 17 и 18 глава. 자,
드라마를 보세요. 드라마를. Да, просто представете си 역사 드라마를 보는 거예요. един исторически сериал. 이제 반드시 드라마는 마지막 종령을 앞두고 지난 역사를 하이라이트를 다 보여줍니다. Предпоследният епизод ни преразказва всички събития до този момент. 배경음악과 함께 지난 역사가 어떻게 되어서 여기까지 왔다는 것을 아주 하이라이트로 쫙 보여주는 거예요. Тече съответната музика и има епизоди от миналите събития. 이제 12장에부터 보면 예수님의 십자가 태어난 것과부터 시작되는데 И това е както се случва в 12 глава. Първо виждаме раждането на Исус, прековаването му на кръста. 근데 예수님의 그 십자가만 예수님의 탄생만 보면 안 되고 사실 그 이야기는 창세기부터 시작되는 이야기를 하고 있다는 거예요. Обаче всъщност се говори от 12 глава се говори за събития още от битие. 그러니까 지금 마지막 종령을 앞두고 창세기부터 지난 역사 수천 년간 지나간 역사를 하이라이트로 쫙 보여주는 거예요. И така, от 12 глава са по-важните епизоди от цялата човешка история от битие. 그래서 과거를 보여주고 난 다음에 Показва се миналото. 카메라를 돌려서 Камерата се обръща после 위로 към небето. 휴거돼서 사라진 성도들이 어디 있는가를 다 보여주는데 그것이 15장. къде са вярващите, къде са грабнатите, това е 15 глава. 또 카메라를 돌려서 밑으로 камерата се обръща надолу. 하나님의 진노의 대접이 쏟아지는 그 땅에 어떻게 심판을 받는가를 또 보여주는 към 거예요. земята, как се излива чашата на Божия гняв върху земята. 그 내용이 16장, 17장, 18장. до 18 глава. 또 다시 카메라를 위로 올려서 И камерата отново се обръща 어린 자의 надолу. 혼인잔치의 모습을 딱 보여준 내용이 19장이고 В 19 глава се представя сватбеното тържество на агнето. 잔치가 끝나고 주님과 함께 성도들이 재림하게 되고 И как вярващите идват заедно с Христос, който идва 그리고 за втори път на земята. 천년왕국이 시작된다는 내용이 20장이라는 거예요. И 20 глава ни показва началото на хилядолетното царство. 자, 그럼 다 보이죠? 성경이. Така че виждате цялата картина, нали? 사실 요한계시록은 두 번 설교할 것이 없어요. Така че няма нужда книгата Откровение на Йоан да се проповядва втори път. 한 번만 딱 보면 다 보이게 되고 다 이해할 수 있고. Защото още от първия път можеш да видиш цялата картина. 여러분 다 보이죠? Вече я виждате. 역사가 어떻게 진행되는지. Как се развива историята. 그 한 편의 드라마를 지금 보여주고 있는 거예요. 인류의 드라마를. цялата книга ни показва човешката драма. 그래서 요한계시록은 지금까지 뭐 닫혀있는 책이고 비밀스러운 책이고 아무런 풀 수 없는 책이고 че книгата е запечатана, затворена, че никой не може да я разбере. 그런데 오늘 강의를 들어보니까 어때? 얼마나 쉬워요. Обаче най-вероятно днес сте стигнали до извода, че е много лесно да се разбере. 근데 이렇게 계시록이 쉬운데 왜 어렵느냐, 왜 어렵게 됐느냐 하면은 Защо на хората обаче им се струва твърде сложна тази книга? 영상으로 보지 않기 때문에 어려운 거예요. 영상으로. Ами трудно е, защото не я виждаш като филм. 오늘 우리가 계속 그림을 보여주잖아요. 그림을. Ние постоянно виждаме картини. 이 그림을 보면 아 이런 일이 있구나. 그러면 뭐 이해가 되지 않아요. като видиш видео и веднага разбираш. 그래서요, 여러분들이 요한계시록 강의만 한번 딱 들으면 누굴 만나는지 설교를 할 Така 수 че 있어요. и от едно изслушване на книгата Откровение ще можете да го проповядвате на всеки. 너무 쉬운 거예요. 내가 볼 때 성경책 중에서 가장 쉬운 책 중에 하나가 요한계시록. Това е наистина една от най-лесните книги за разбиране. 예, 글씨를 그림으로만 볼 수 있으면 쉬워요. И е лесно, ако ние текста го виждаме като образи, като картини. 이해가 되죠? разбирате, нали? 그래서 지금 가시 이제 집에 가시면 누구를 만나든지 요한계시록 가지고 설교하세요. 설교. Като си отидете вкъщи, размишлявайте и почвайте да проповядвате върху книгата Откровение на всеки, който видите. 그러면 그 영혼을 우리가 살릴 수가 있어요.
за да можем да спасяваме човешки души. 그래서 다음 주 이번 주 주일날은 이제 역사가 Тази 어떻게 неделя ще 지금까지 видим цялата човешка история, как са се 역사가 развивали 어떻게 събитията, 진행되어서 종말을 за да 맞이했는가에 се стигне 대해서 до 그 края на 영상을 човечеството. 가지고 같이 나누도록 Ще 하겠습니다. го видим като едно видео, цялата човешка история. 할렐루야. 쉽죠? 어렵지 않지요? Лесно е, нали? 저도 어떻게든 쉽게 하려고 지금 노력하는데 И аз много се опитвам да го представя по лесен начин. 사실 저 그림 너무너무 중요해지고요. 차트가 너무 중요해요. Именно за това тази схема е много важна. 저것만 이해하면 다 이해하는 거예요. Защото разбираме ли тази схема, ще разберем цялата клика. 이해가 됐으면 크게 아멘. Ако сте разбрали, кажете високо амин. Амин. 네, 기도하겠습니다. Нека се помолим. 하나님 감사합니다. Благодарим ти, Господи. 오늘도 우리에게 요한계시록을 열어서 보여주시고 Господи, ти днес ни откри тази книга. Ти ни разтълкува. 또